Преди малко ви казах, че пътищата им са много хубави. Малко си връщам думите назад. О, колко коли са го спрели. What happens if you don't stop? So they'll call a helicopter. Helicopter? Yeah. What was your name? I forgot it. Jack. Jack. All right. We're gonna... I missed between English and Bulgarian. I just won $1,000. Let's go! Let's get it! Здравейте, приятели! Добре дошли в следващото видео. Часът е вече 7 часа, но за вас то те първа започва. Днес с моят съквартирант ще ходим до Бостън. Сега ще си кажете защо. Чакайте, че духа вятър да вляза на закрито. I hope I don't, forget something, but we'll see. We have money, so we can... Yeah, we can just buy. We can just buy everything. Yeah. Да се върна на това, което иска да кажа. Отиваме до Бостън с моят съквартирант. Сега ще си кажете, Карио, защо отивате в Бостън в 7 часа? Ами, ще видите, когато пристигнем там. Мисля, че ще бъде доста интересно. What's up? Преди буквално 30-40 минути приключих работа. Беше супер заето днеска, затова тръгваме чак толкова късно в 7 без 10. Но мисля, че се прекараме доста хубаво, ще ви покажа доста... Стоклан сцени път. Стоклан сцени път. Смисъл, ходил съм в Бостън, мисля, че има какво да видите от там. Ще се получи много яко. Is that mine? Yeah. Oh, let's go! Sir. Thank you, Larry. Alright. A condom? Yeah, condoms. That's condoms. We're going to, you know? Magnums. Boston, yeah. Rado told me you're going to get prostitutes. Yeah. Shut the fuck up! That's in Thailand, brother. That's Thailand only. 15 bucks, baby. No. Така, беше много дълго интро това. Отиваме на Бостън, ще се видим след малко. Буквално карахме за 2 минути, буквално излязахме от града, вече сме на... Това не е точно магистралата, по-скоро е някакъв извънградски път, но може да видите как тук и от двете страни е само за нас. Отсрещното движение от другата страна, виждате пътя, хубав, няма дупки, много приятно се кара. Така иначе България не се слави с много хубави пътчета, но просто исках да ви покажа пътната обстановка в Америка, или по-скоро в Масачузетс, тъй като за другите щати, във всеки щат е различно. А преди малко ви казах, че пътищата им са много хубави. Малко си връщам думите назад, понеже носа ми е малко изгорял. Не иска обаче доста се опеха на слънцето, така да не се отклонявам от темата. Връщам си малко думите назад, тъй като в момента караме по път, който е, нали, част от магистралата и е двулентов, както нашите пътища в България, но има тези конуси или тази бариера по средата, която не ти позволява да изпревариш, нали, съответно. И човекът пред тебе, ако кара с... То тук са в мили, но да кажем кара с 30-40 км в част по магистралата, буквално няма какво да направиш, освен да се съобразяваш с неговата скорост, което е малко тъпо. Get fucked. They're fucked. At least this guy is not going slow. Yeah, at least he's going 50. Тук лимита, speed limit-а, смисъл, ограничението е 50 мили, което е 60 мили с 100 км, 50 мили ще са около 90 км в час, което е горе-долу също като в България в извънградски път. Просто нямаш право да изпреварваш. Дали е защото са прекалено глупави и няма да могат да се справят с изпреварването? Най-вероятно. Тъй като американците са доста глупава нация, дори той го казва. I'm just explaining how the Americans are stupid. And that you agree with it, so... I'm not stupid, but everyone else is. Нали, не че са глупави, просто... Абе, глупави са. Alright, ще ми след малко. Имаме май катастрофа тук. Some drunk American. Drunk American? О, колко коли са го спрели. Oh, he's got illegal tents. He's got what? He's got illegal tents. Glass. Like blacked out glass. Yeah. It's illegal. Имаш затъмнен джамо, it's illegal. Well, you can have it, but it has to be a certain percentage. Yeah, like in Bulgaria, can't be, yeah. Can't be more than 40% tent. That's why four cop cars stop him? In America shit. Like, you could get pulled over for going fast, and they'll have four cop cars, and they'll be surrounding you, like... If you go fast. Така, това, което си говорихме с него, беше, че там имаше някакъв пич, който го бяха спрели 4 патрулски коли. Тук, ако спидваш, тук няма камери, аз го попитах изрично, няма три ноги, както в България, които ги крият зад храстите и те снимат без да знаеш. Тук просто, ако пребешаваш лимита, в смисъл, реално трябва да минеш през полицейска кола, тя да си пусти сирените и да те спре. What happens if you don't stop? If they pull you over and you don't if stop? If you don't stop, then they you're call... You're fucked. You're fucked. There's a police chase, so they'll call a helicopter in. Helicopter? Yeah, and the heli... So just in case you're too fast for the cars, you have a sports car, and you're like a mile ahead of the cops, yeah, then they have a helicopter to be able to contact the cops and be like, alright, he's going this way. Okay, да. И съжалявам, че това беше на английски, но както в предното видео казах, ако не знаете английски, крайно време е да го научите. Така, това, което си говорихме с него, само да се закача микрофона. Пинк.
това, което си говорихме с него, е, че тук, ако превишаваш лимита, почва да те преследват полицаите, нали, с сирени отгоре. Ако не спрете, почва да ви преследва и хеликоптер. Буквално няма къде да избягате, нали? Каза, че го, дори че го лайвстримват, т.е. предават го на живо по новините, как преследват разни хора. Просто понеже нямат камери и ако превишаваш лимита, полицаите спира и ти пише глоба. Не знам какви са глобите, нямам представа. What's the minimum ticket that you can get for the... For what? For speeding. It depends on how fast you're going. For example, if you go here 100 miles. It's probably like 100. 100? Just 100? Yeah. Okay. Значи, реално... Honda! Да, реално глобите, да кажем, че са по същите като в България. И надявам се да ви е било полезно и интересно това, което той каза. И между другото се казва Джордж, Георги, Георги, английският, английският. American Георги. В момента сме малко стъмнява вече и най-вероятно не се виждам добре, но в момента сме на Sagamore Bridge или нещо такова. В момента прекусихме канала. След този мост вече не сме на този полуостров, на който бяхме до сега, а вече сме в другата част на щата Масачузетс. Почва да се стъмнява, трябва да се спусна светлината. Но да, имаме още час и ще сме в Бостън. Заваляни дъжда, аз даже не се виждам. It's so fucking black, it's so dark. It's not even raining that hard. If it starts pouring, we're fucking blind. Нищо не вижда човека. Пускам от българските, нищо не се вижда, но представете си бе, че го... Oh my god. Представете си бе, че... Че ме виждате. Пускам от българските гайди, за да може да чуя какво представляват. Обаче наистина абсолютно нищо не се вижда. Същност на камерата изглежда окей, но на живо е доста... Oh god. Bro, please, don't crash. No, we're good, we're good. I'm just fucking waiting. Има катастрофа. Ама ще видим. Така, това вече е вече... Това вече е по-голямата магистрала. Тук има една... 2, 3, 4 ленти, по-скоро 3. Това им е така по... That's the main high road, right? Yeah, yeah. This is 95. Тази магистрала стига чак до Флорида от тук, каза той. Имаме... Аз защо не съм виждал? Така, включих светлината, имаме още 20 минути, докато стигнем до Бостън и направо ще се включа оттам. Тук то не знам дали се вижда, но точно ето тук след тази... След нашата лента, в ляво, има лента, която е отворена от 6 до 10 сутринта и ако в колата сте повече от... т.е. сте двама или повече, може да карате по нея, като нали, по този начин ще скипнете трафика сутринта. Хората, които ходят на работа, ще са в трафика, а тези, които ходят на почивка, ще карат по тази лента. There's gonna be no traffic. In the morning? No, there's still super, so much traffic. Окей, добре, дори тогава има и трафик, but it's better. But it's better. Но е по-добре, отколкото да стоите в тези три ленти да сте и да чакате в тях. Има човек... Диско! Диско Уил! This is Jack. And this is Rado. Nice to meet you, bro. I think we met last summer. Did we? Where? Oh, we were driving the bike. Late at night. Oh, yeah! Пристигнахме в Бостън. Ще стоим ето в това момче, с което се запознахме. What was your name? I forgot it. Jack. Alright. We're gonna... I messed between English and Bulgarian. Така, ще спим в този пич Джак, който е приятел на съквартиранта ми. И сега ще пинат, понеже аз не пия алкохол. И след това ще се отправим към мястото, на което се още ще запазя в тайна. И ще ви покажа града, естествено, защото беше много яко. Това, което иска да ви кажа, нещо интересно и полезно, е, че Бостън има 600 000 някъде население, докато София в сравнение има 1 200 000 300 000. Това го разбрах първия път, като бях в Бостън през 2020. Тоест, Бостън, сега след малко ще видите колко огромен град е, с какви небостъргачи и какви сгради, и каква инфраструктура, е два пъти по-малко население от София. Аз не съм от София, не живея в София.
София. Бил съм в София, нали, естествено, много пъти, всяка година ходя по няколко, но просто първият път, когато го разбрах, бях тук, трябва да има нещо грешно, но в действителност София има два пъти повече население от Бостон. Say that again? Michael Kopraish. It means, you know what it means? Yeah, like your mother. Mom, what are you doing? Oh, mom, what? Michael is mom, Kopraish is what are you doing? Wait. Michael is like, what the fuck? What the fuck are you doing? Оставих си камерата и микрофоните вкъщи, понеже там, където отиваме, няма да може да се снима с телефона, а с камерата имам предвид, така че аудиото няма да е най-доброто, от сега предупреждавам. Баща ми се обърва в момента и се отправяме към място. Have a good night, sir. Have a great night. Thank you. Can you tip him from here? Yeah. Tip him $10. Yeah, I did. Okay, nice. Така, обърна ни остави. Сега мисля, че е време да ви кажа къде отиваме. Отиваме на казино. Казаха, че е доста голямо казино, супер яко, като че е в Лас Вегас. Така че сега ще видим, нали, затова не си взех камерата, понеже вътре в казиното не можеш да снимаш с... Не можеш да снимаш изобщо, но аз ще се постарая така скришно да ви покажа отвътре се пак как изглежда. Да, знам, трябва да се пострижа утре вечерта съм на фризьор. Може би в следващото видео ще ходим на шопинг. В смисъл, следващото видео най-вероятно или утре ще ви разведа из Бостън, за да разгледате самият град и ще им какво ще си купя. Сега искам да ви покажа това. Това са моите хора. Искам да видите. Това е хотел. Казиното би трябвало да е долу. Ще аз спам да се прибия. Ще трябва да сте малко по-скришно. Давно не си изгубя парите, имам около 6-700 долара тук в мен. На два етажа е даже. Найс. Дори има къде да залагаш на спорт. Тук е секцията с храната, така че първо ще хапнем. Бално може да стоите на бара да си поръчате нещо за пиене или за ядене и да играете на самия бар. Insane. Искат наистина да ви вземат пари. Искам само да видите туалетната. Това май е мрамор даже. Не, най-вероятно не е най-интересното нещо да ви показвам туалетната, но просто изглежда доста, доста яко. Мисля, че е мрамор. И трябва да е мрамор. Така, поръчих си някакъв пилешки сандвич и някаква лимонада с драган фрут, което мисля, че е доста яко. Имаме тази джаджа, която най-вероятно ще издава някакъв звук, когато ми е готова храната. И исках да поиграя малко, но тази игра не знам как се играе, така че. Така че ще пропусна играта за сега. Най-вероятно след това ще отида да играя покер, понеже много ми се играе покер, много обичам да играя покер. Чух, че тук има доста добри маси. Най-вероятно няма да мога да снимам самата маса, но със сигурност ще ви държа в течение. Най-вероятно ще сложа на екрана бюджета, с който сме започнали. И след всяка маса, дали ще е покер, блекджек, рулетка, машинки или каквото и да е, просто ще слагаме плюс или минус и накрая ще видим в края на вечерта дали съм на 0 или дали съм на плюс, дали съм на минус. След всяка маса ще слагаме брояч, ето тук някъде. Така че да може да виждате как се движим. Поръчах си доста малък сандвич, пилешки, тази лимонада Dragon Fruit Lemonade, която ви казах, и буквално тук може да си гледате всякакви различни спортове. В момента има бейсбол и може да залагаш. Where can you bet here on the matches? А, ето там може да залагате на живо, докато гледате матчове. Не само бейсбол, предполагам баскетбол, американски футбол, всичко. Oh my god. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Така, забравих да снимам. Извинявам се за което, но така иначе на масата не ми дадоха да снимам. Играхме всички също заедно Blackjack. Началото бях на загуба от около $200, след което заложих още 100. Абе, мисля, че $75 съм напреден. Не знам колко дадах, какво стана, но съм от около $70 напреден. Нищо сериозно, но бях пост, бях $230 на заде в началото. Но след това се върнах, така че рулетка мислех да играя, няма да игра рулетка. Тук има някаква игра с зарчета. Gang, gang, baby! Той доста е голямо, тук просто има, това може да се изгубиш. Тук има някаква странна игра. What the fuck? В момента си слагам пари в машинката, мисля да поиграя малко машинки. Слагам всичките дребни пари просто. So what do I need, repeat that? Yeah. Bro, just press the button. We are being fishes? Oh, big winner! Woo! Young millionaire. Така, общо имам $32. Lost. 10 cents. Look, you got bubbles. Chill. Wait, what the fuck? Bro, I can't get it. Wow. Click the button, click the button. Okay. No, I don't want to play on 25 cents. I want to do 150. You're at $1, $2, 150, right? 150, now. Yes. Yeah. That's it. That's what I want to play. Wow.
What the fuck? Two Egyptians? You gotta fill it up with two points. Egyptians, bro. Let's go. I don't know what's happening. Oh, yeah. Let's go. Bonus? 115 cents. Oh, nothing? Oh, nothing? You serious? I'm gonna go to a tower. For how long? Another coin. For how long? When I'm gonna win? What the fuck? Oh, let's go! Let's fucking go! Nothing? Bonus! Come on, give me a bonus! I didn't win anything? Fuck. What the fuck? Trada za pone djene šta odgore. Oh, you're two coins! Close, let's go! Fill the coins four, up! Wild? Four more. Woo. What did I win? 370? Wow! Fill up all the coins, then you get a big bro, that's huge! Here you go. See? Brilliant! What the fuck? Спечелих джакпот, айде, аз ще черпя днеска. Джакпот. Вау! Бро, I became a millionaire. I just became a millionaire. I'm brilliant. You're at $2,900. No, you're not. You're at $38. What the fuck? That was it? You won $29. Бро, няма да снимам през цялото време, понеже не мисля, че искате да гледате как играе машинки. Но ще включа, ако има нещо интересно. Да ви се похваля. Big winner. Money. Oh my God. Money. That's wild! Let's go! Oh. What the fuck? That's huge, bro. That's let's a full screen. That's so funny. I don't care about the money, bro. I don't care about the money. I just want to go. $3,000! Let's go! And I have four more spins? $40. $40. $40? Four. Okay. Let's go. One more. Hey, not bad. But that's again, nothing. It's another $40. $76? Let's fucking go. Bonus! Woo! Yo, you're a big fan. I don't know. That's nothing. That's nothing. That's nothing. Okay. 84. Oh, I have food. Two more. There you go. Oh. Let's fucking go. Fantastico. I just won $1,000. You're over 100 now. Specialic 10 bona machine. 95. Let's fucking go. No, nothing. Nothing. That's nothing. Nah, that's not. That's weak. That's weak. $100.30. $100. Let's go. Cash out. Fuck this game. You're done with this game. Cash out. Yeah. I like it so much. What? This game's over with. No, cash out and put more money in. Unless you get... Take your $100 credit. Bro, I'm still getting something. See? I'm still... What the... Bro, I told you I still win. No, that's the money from that, yeah. I have still $6 though. Което направих е, взех си $100 cash out ticket. Имам този ваучер за $100 от играта. И сега ще вкарам просто останалите ми дребни пари, които не ми трябват, за да ги доизиграя тях. И ще видим какво ще случи, понеже тази игра много ми харесва. Bro, you're playing the fucking fishes. They hate you. Let's fucking go! Oh, there you go. Give me something, bro. It's fucking lame. What the fuck? You got nothing from that? I don't know what the fuck I'm doing. I want the fuck. Whoa! $1.10. You lost everything. Oh, you got that. You got that. Oh, let's go. Let's go. You lost everything. That was $20. I had 50 cents. Oh, bro, your game sucks. Watch now. Watch now. See. See what happens. See. I don't know how to play that. Max, so I press match set. 225. Wait, should I press? And if you get three bonuses, then... Fuck! That's what you want. This thing? I gotta beat you, because I always played that one. Where are my money though? I got 10. Paid 10. That's it? Up. Let's fucking go! Fuck. What's a nice start the machine? Are these the oldest? Yeah. Yeah, probably. You need a bonus for that. Oh! Fucking go! Oh! What did I win? Nothing? 20. What 20? Dollars? 20 quarters. Quarters? $5. You won $5. What? Wow. That's great. That's very nice. Just for specific per door. $1.25.
quick to cash out. 25 cents. Put it back in. Just leave it. Just leave it. Намерих някаква друга игра, която май обаче... That's boring. That's very boring. Wow. 10 cents? Really? Thank you. Let's go! Nothing. That's the worst game ever. 15 cents? Hey, that Egyptian one was pretty good. Oh! I know. Нещо е супер огромно, буквално се изгубих. Нямам представа къде съм. Искам да намеря тази игра, която преди малко играхме. На нея спечелих, понеже ми хареса, харесахаме звуците. Нещата, които излизат, буквално се изгубят. Нямам представа къде са. Но ще я намеря. Искам да играя пак. Най-вероятно няма да спечеля пак, но просто ми хареса. Не ме е за парите, просто ме кефят самите звуци и светлините и така нататък. Не ходя на казино често, скача. Нещата ми обаче доста е пораснено. Парите, които спечелих или съм загубил, нямам представа. Тук в мен имам $300. Това са около $400 тук. И имам още около 300 в портфела, така че предполагам съм $200 май напред, не знам, но не съм ги смятал, просто влязох с около $500, мисля, имах 600 в себе си, като дадох 100 на едно от момчетата и останах с 500, така че след като излязал тук ще ви кажа реално колко пари съм напред или назад. Наистина това нещо е огромно, опитам се да намеря тази моята игра, която играх. Ако искаш да разбереш колко пари се валят в Америка, може да натиснеш тук. Ако искаш да разбереш какви са цените в супермаркета тук в Америка, може да цъкнеш някъде тук. Благодаря ви, че гледахте, приятели.